Я вітати вас від імені уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Рад вам се да ви приветствам от името на упълномощения представител на Върховната рада на Украина по въпросите за човешките права Дмитро Лубинец и лично от мое име. Радвам се да ви приветствам у нас в Украина на откриването на 19-та среща на българските журналисти. Повтарям, че именно в Украина, в нашия многонационален Одески район, където заедно с представителите на 130-те националности, съжителства най-голямата българска диаспора, която се намира в Украина. За нас е много важно, че организаторите от БТА избраха именно Одеса, и въпреки военното положение, вие решихте да проведете 19-та среща на българските журналисти у нас. Знаете, че вече трета година страната ни живее във военно положение. Всеки ден страната ни загиват хора, всеки ден се разрушават градове. Критична инфраструктура, гражданска инфраструктура, страдат милиони хора, милиони украинци. Първите дни на вражеската агресия ние, гражданите на Украина, усетихме подкрепата на международните си партньори и искам да кажа, че Република България беше една от първите страни, които ни подадоха ръка, която предложи помощ на бежанците. Вие и днес продължавате да ни подкрепяте. Благодарение на откритата миналата година пресслужба на БТА у нас в Одеса, гражданите на България, а и не само, имат възможност да разберат какво става у нас в Украина. Знаем също така, че държавната телевизия в България е открила новинарска емисия на украински език и ние сме ви много благодарни за това. Убедена съм, че днешният форум ще стане платформа, която ще информира гражданите, обществата на страните, които днес представяте, уважаеми колеги журналисти. А също така, че форумът ще даде възможност да се убедите, че Украина, въпреки военното положение, продължава да се придържа към европейските норми в областта на защитата на правата на националните малцинства. Скъпи сънародници, скъпи колеги, скъпи приятели, досега съм участвала в много срещи, които бяха организирани в различни държави. Виждам колежката си от Кипър, виждам колегата ми господин Веселинов от Съединените щати и други колеги, с които сме били заедно в продължение на много години. Днес за мен е чест и удоволствие да ви приветствам тук, у нас, в Украина, в най-хубавия град на Земята и ви желая да имате много продуктивни дискусии, да ви пожелая приятна разходка из хубавия ни град. Да се запознаете с Измаил, с Болград, градовете, в които живее компактно българската общност. Да видите, че българи има не само в България. Пожелавам ви да прекарате времето си тук без въздушни тревоги и максимално безопасно. Честито откриване на 19-та среща на българските медии. На добър час, радвам се да ви видя.